Заместник-министърът на енергетиката Жечо Станков посети днес мина Оброчище, където вчера при срутване загина 39-годишен миньор, а друг бе ранен. По негово разпореждане в момента извънредно се извършва цялостна проверка на място от служители в Инспекцията по труда и Министерство на енергетиката. Те ще установят причината за падането на скалния къс от нечовешки живот, заяви заместник-министърът. Съвместно двата екипа ще слязат, за да могат да огледат ситуацията и да направят съответните заключения. Максимално в кратки срокове трябва да се случи това нещо, защото мястото, в което се намира в момента критичната точка, така да се каже, трябва да продължи самата добивна работа максимално бързо, защото това са едни процеси на напрежение на земната маса, която не търпи отлагане. Станков бе категоричен, че при наличие на нарушения ще бъде приложена цялата строгост на закона. Последната проверка в мината е извършена на 4 септември 2014 година. При инспекцията не са констатирани нарушения. В момента работният процес там е прекъснат. Сутринта са влязли един миньор с двама човека помощен персонал, които да отстранят някакви дреболии, свързани с други галерии, но като цяло говорихме сега и с менеджерите на мината, че се разчита, че от втора смяна ще могат да влязат да работят вътре, което няма да доведе до някакви допълнителни осложнения при работните процеси в последствие. В тази насока ние сме осигурили на време нашите екипи, за да може да направим огледа максимално в нормални срокове. Стана ясно, че миньорите, работещи близо от 350 метра под земята, получават около 500 лева заплата. Наистина дълбок поклон през тези хора, които влагат труда си на тази дълбочина, 320 метра. Каквото и да ви кажа, там няма ден, няма нощ. Там си е постоянно един мрак, който условията на труд са тежки, по принцип като миньорска дейност. Договорът за предоставяне на концесия за добив на манганови руди от находище Оброчище е сключен с едноличното акционерно дружество Евроманган на 6 юни 1999 година за срок от 25 години.